Веселинов, да нямате съмнение, че някой подслушва телефона ви? Не, нямам съмнение. Още повече съм питал и са ми казали, че го подслушват. Защото гледам, че излизате вътре в залата, тече именно такъв дебат за специалните разузнавателни средства, закона, доклада. Точно след една минутка ще се върна, така че няма... нямайте тревога за това. Ами кажете, мислите ли, че има неправомерно прилагане на специални разузнавателни средства и това докъде помага в работата на прокуратурата, съда? Всичко, което е неправомерно, не би следвало да го има. Аз самия не съм в комисиите, които следят службите. И едва като гражданин мога... ви питам, защото българите са много чувствителни на тази тема. Имаше една истерия, нали, в тази посока. Създадоха се нови органи, раздели се подслушването от заявителите, нали, тези, които извършват технически подслушването от заявителите. В смисъл, държавата според мен е направила всичко, за да се работи нормално. Оттам след ако има, нали, всяка система допуска и злоупотреба, нали? Ако има такава система, която позволява злоупотреба, редно е да се докладва, нали, да се вземат мерки. Аз за момента не чувам такова нещо, държа да обележа. Чувам сега противоречива информация. 2016 година 19 човека били подслушвани неправомерно. Сред тях имало и политици, и журналисти. Някои стигат и по-далече магистрати. Ами вижте, има, няма гаранция, нали, ако сме честни политики, да речем общинския съветник в най-малката община, нали, ако в тази графа влиза, няма гаранция, че политиците не вършат престъпления. Въпросът е за какво са били подслушвани. Ако са подслушвани с цел да се влияе на политическата им работа, безспорно това е осъдимо. А иначе политиците са, като всички останали хора, е редно да бъдат, нали, на общи правила с тях. Както сте в изпълнителната власт, господин Веселинов, вие ставате все по-интересни. Някой иска да следи вашите ходове, не се знае кога се събирате на консултации, кога не. Да, вижте, проблема според мен не е в регламентираните подслушвания, които службите правят. Проблема е, че за съжаление в момента в света има твърде сбурното развитие на техниката. На практика всеки, който е достатъчно добър да похарчи достатъчно пари, може да се снабди с оборудване, с което да следи без изобщо да е част от тия служба. Е, точно за това говоря, за течена информация, защото там е престъплението. Следят се едни хора, после се вади в удобен момент този информационен масив и тогава се случват скандалите, гърмят компроматите и така нататък. Факт е така е. Защото помните, имаше и тук съмнение за подслушване на масив на МВР за делото червите. Че в туалетната му има микрофон, ако помните, нали? Да, едно по-предишно време. Точно. Хората са чувствителни на тая тема, а вие казвате, че с информационните технологии все повече уязвими ставам. Ами, вижте, сега има достатъчно малки микрофони, аз мога да ви пусна в джоба, сега както си говорим, нали така. Но това не е работа на парламента и не е работа специално на това заседание на Народното събрание, което е посветено на работа конкретно на служите. Да. Нали, аз поне, нали, вярно е, каза бюрото, че има 19 такива случаи. Аз, за съжаление, съм се запознал с тях, тъй като те са част от секретното делото. Трябва да питате някои членовете на комисията и да ви каже дали има основания за тия случаи, защото и комисията като наблюдаващ орган все пак се състои от хора, възможно и те да сгрешат. Аз не мога да кажа това. Защото в едно интервю Цветанов казва, че е бил подслушван точно когато бяха в опозиция, 2013-2014. Да, знам. Нали, всичко това, как да ви кажа, подозрение, че, нали, че са подслушвани има от различни... Нали, всеки има такива подозрения за себе си, ако щете. Но въпросът е дали това е вършено от службите и дали държавния ресурс се използва неправомерно. Нали, към момента, поне аз не чух такова нещо от... Защото понякога тези средства, ако не бъдат използвани от прокуратурата и съда, те после отиват в един друг масив. Е, това е проблема. И така, там трябва... Това е голям проблем. Да. Това е голям проблем. Усещане, че ви подслушват, че сте оперативно интересен. Значи аз като отида в църката вече не викам, о Боже, о Бойко. Нали? Всеки може да бъде подслушван и то дори без да знае, защото аз ще подслушам жена ви, защото тя занимава с тероризъм, а всъщност покрай жена ви ще слушам вас. Това, Бога ви, още не сте жена, мисля, че. Да. Значи ме подслушвате. Вие сте кандидат Ергенин, за вас ви подслушат по много линии. Иначе. Кажете, защо се стигна до този дебат?
И стана ясно, че през 2016 година 19 човека, сред които политици, магистрати, журналисти. Добре, а те застраховани ли са да не бъдат пък подслушвани журналисти, магистрати? Още повече се казва, че журналисти няма. Добре, ми той има и хокеисти, а спортистите не могат ли? Добре, всеки, който има подозрение, че може да извърши престъпление за тежко престъпление, преди тежко, за което иска присъда над 5 години нагоре. Добре, що ми подозирам, че извършите терористичен акт или тежко престъпление над от 5 години нагоре, какво значение има вашата професия? Значи всички сме потенциални. Значи ако всички крадци ги направим журналисти, е така за два дена да имитират, че са журналисти, значи те са богопомазани, няма да ги проверят. Не е така. Дали пък всички депутати, някаква карантина и не може. Може, има си ред. Що ми подозират? Още повече, а при тероризма? Значи трябва да ви чакам да извършите терористичния акт, за да ви спра. Преди да сте го направили. Айде при кражби, при другите, може, защото виж, откраднете ни ще го върнем на човека, който е. Ама при... Има актове, за които трябва предварително да се намесиш, а не после да кажеш, ние знаехме, но чакахме да го направи. А имате ли усещане, че когато бяхте шеф на митниците, са ви подслушвали всякато пред... А не, винаги са ни подслушвали, това е част от... от длъжността, която заемаш. Това е част от длъжността, която заемаш. Какво като те подслушат? Проблем е да не вадат от контекста ви думи. Контрол. Защото мога да извада 5 неща, които изведнъж подредени по един начин да излежат съвсем различно. Аз да ви дам един пример. Искате ли? Да, дайте. Ето сега вашия оператор, който ни снима, е човека, който ни подслушва. Той седи и слуша ние какво си говорим. И аз в момента аз ви казвам така. Господин Патарински, до вечера има рожден ден Жорката, наш приятел. Мини, вземи един букет, аз ще взема уиски, ще се видим в 5 часа на паметника Левски, отиваме да празнуваме. Той ще ни слуша и ще каже, тези не се наядоха, не се напиха. А всъщност 5 часа означава часа на стрелбата по президента, рожден ден означава да убием и президентшата. И разбирайте, всъщност този текст, който аз ви говоря, всички мисля, че си говорим за банкет, а ние предварително сме се разбрали да е за убийство. Така че дори когато слушаш, може да не разбереш за какво става въпрос или да си вадиш от контекста и да си импровизираш. Ето там е мястото на бюрото да не допусне подобни неща, но съда е това, който решава. При него отиват тези разпечатки от записите, снети на технически носител на хартия. Кажете обаче, какво правим с течена информация, когато... Аз не съм специалист по СРС-тата, нищо, че съм работил в тази област. Никой не е специалист, обаче в такова време... Еби, тук, те някъде са не чужбина. Са монтирали един микрофон през живота си, една камера, но всичко разбират, нали? Чак понякога ме е срам, нали, да кажа какво съм работил при наличие на такива колоси. Защото ако се върнем назад в годините, вие знаете как имаше, не знам дали да го кажа опит или направо действие за подслушване на информационният масив на МВР, делото Червейте. Да, имаше такива опити, но те бяха санкционирани и приключиха се съответно с присъди. Бюрото се произнесло. Там днеска също стана дума за тези случаи. Тук в случая говорим за неща, които не излизат на повърхността, умишлено са покривани и потапени, за да не стигнат до широката общество. А за господин Генов няма СРС-та. А? Подслушване е господин Генов? Не, категорично. Не сте подслушван за... Аз знам какво не съм направил. Сега, че и да съм послушван... Ама от тук нататък вече могат да ви подслушват. Кой от тук нататък? Еми, прокуратурата да поиска да ви бъдат прилагани СРС-та, после съда да ги уважи и да каже дали са реални... Нали чухте от дебата кое е най-рационалното? Когато има СРС-та, СРС-та да служат и на съда, да служат и на защитата. Не е избирателно да се избират елементи, които после да се превръщат в така наречените веществени доказателства в съда. Аз мисля, че беше мнението на Бойко Рашко и на главния прокурор това. Така че тук виждам как им съвпадат интересите. Бе даден пример с Цветан Цветанов, когато изчезнали. Това не е първия, мисля, че няма да е последния. А ви преценявате ли си, че може да излезе някой запис? Не, нямам никакви за онези гласове в Асеновград? Нямам никакви преценявания. Спокоен сте? Абсолютно, да. Добре. И да завършим с господин Иванов. Ето, примерно, такива СРС-та могат да бъдат приложени за вашия колега, защото той е с свалени имуни. Ако има такива, той видяхте, че е спокоен за себе си. И аз съм уверен в неговата правота, защото видяхте какво случи с кмета на Асеновград, който така шумно беше заведен в полицията и след това всички обвинения бяха снети, така че очакваме тук да стане също. Сигурно и с господин Стилов ще е така, защото... А за господин Стилов дори нямам подигнати обвинения, там касае брат му. Да. Разбира се, така брат, че господин Стилов...
какво касание в момента. Те иска да ви попитам в крайна сметка дали не се получава така, че да си играем на ръба на закон и понякога тези неща да се случват течна информация, монтиране, пускане... Не на ръба на закона. Очевидно се случват неща, които са извън закона. И оттам нататък какво се случва с тези действия на съответните служби извън закона, аз не бих могъл да коментирам, включително възможно изнасяне информация извън службите. На този заявителски материал, който пресега при тях. Цветанов казва, подслушван съм периода 2013-2014, когато бяхме опозиция. Сигурно... Защо се случва до господин Цветанов, като е масово послушаше държавата в продължение на 4 години? Тя кетчери оказали се, че се действали в крайна сметка или просто само са били насочени едни антени? Това също стана в сферата на класифицираната информация, така че днеска отново имаше недоизказани истини поради факта на незакрито заседание, защото ние очаквахме наистина на закрито заседание да чуем конкретни данни, конкретна информация, конкретни имена, а не да говорим с недомлъвки с под угроза да бъдем подведени под говорно за изнасяне на класифицирана информация. Лидера на опозицията БСП госпожа Нинова, дали не я слушате? Аз допускам, че включително и не е за нея ставаше въпрос. Но нямаме конкретни доказателства, защото, пак казвам, влизаме в сферата на класифицираната информация. Сега около Техноимпекс е доста интересно. Какви разговори? Това е стара тема, претоплена маджа. Едва ли някой днес ще прилага специални разумакални средства за събития, случили се преди 20 години? Ако се е случило нещо, което да е... подлежи под ударите на закона. Не сериозно са таки подобни тези. Добре, виждам, че ви търсят, дано да не ви подслушат. Иван Иванов в предаването Патерински лайф, да погледне опозицията, празнуват си чаши в стаята на опозицията, така че николаевците явно са сред приоритетните имена в БСП за България и тяхната парламентарна група. Господин Симов, вместо да ви подслушват телефона... Винаги чест за мене. Социалните мрежи, Viber, там май не се подслушва. Нямам никаква представа. Въпросът е, че аз нямам и какво да крия. Не е нещо, което да върши незаконна дейност. Но тук... обаче скочихте от трибуната, че имате съмнение, че се подслушват журналист. Не, честно казано, аз исках да получа отговор, конкретен отговор за това, подслушвани ли са журналисти. Но вижте какво се получи. Шефът за бюрото на контрол на СРС, Бойко Рашков, не ми отговори на въпрос. Искам да опиша ситуацията. Главният прокурор каза, че няма такива случаи. Шефът на ДАНС Димитър Георгиев обяви, че няма масови случаи на подслушване. То въпросът е обаче, че не е масови, дали има единични случаи. Повторих въпроса си към Бойко Рашков и той отново отказа или не ми отговори, което навява у мен убеждението, че има някакво противоречие по този въпрос между отделните институции. Тоест, сега вече имам съмнение, че журналистите се подслушват. Имате такова? Да. Кои журналисти пък да са толкова не, вижте, интересни? Не мога да ви кажа. Аз пак ще кажа, не разполагам с информация. От ситуацията, която се разви, обаче очевидно има някакво противоречие по този въпрос и заради това, според мен, този най-толкова важен въпрос не получи отговор. Там вероятно има нещо, има някакво съмнение. Журналистите всеки ден са на екран, ако имат нещо да си кажат, си го казват в определен рамките. Вижте, кой е журналист, който прави някакво разследване. Примерно, нали, тук правим хипотеза или работи върху някой политически материал. Нали, да. Въз основа на каквото... То заради това много важно, послушващи се нерегламентирано тези журналисти. Това е въпрос, който аз няма да спра да търся отговор. Ама хората винаги си с едно ум, че се подслушват политици, магистрати, журналисти, както казвам. Ама вижте, това вече опира до въпроса за правовата държава. Аз нямам нищо против да се подслушват и политици и магистрати, ако има съмнение за някакво престъпление, т.е. по регламент. Тук обаче говорим за нерегламентирано такова подслушване. Тук говорим за теча. Значи, ако има нерегламентирано подслушване, това е удар срещу правовата държава. Нали разбирате? Оттам идва скандалния факт. В залата моите изводи от противоречията, които се видяха между Бойко Рашков и Сотир Цацаров, за мен има подозрение, че тези институции са в някакъв конфликт. А това само по себе си достатъчно притеснително. Ама нали знаете, че подслушването струва много пари, това означава, че сме богата държава. Ама не, то наистина винаги бе. Още времето на първото правителство на Бойко Борисов, когато Цветан Цветанов го рисуваха с антени
вместо кечери, с уши. Да, знаем, че за подслужване се дават страшно много пари. Нищо, което наистина е абсурдно за една държава, която иначе твърди, че няма пари да вдигне пенсии. Ама май се оказа, че тези антени са само плашили гаргите. Не знам, не съм много сигурен. Нали, тази версията бързо бе заметена под земята. Но темата остава актуална в българското общество. И за разлика от много други теми, тя е важна и за българските граждани, защото те често я коментират. Никой не може да ме убеди, че тази тема стои страни от интереса на... на хората. Напротив, тя стои много рязко и важно пред техния интерес. Последен въпрос. Мислите ли, че лидерът на опозицията, госпожа Нинова, се подслушва? Вижте сега, ако ви кажа да, мисля, това ще израз само на мое подозрение, което обаче... но аз, да кажем така, имам основание да се съмнявам, че госпожа Нинова е подслушвана. Нин Главчев. Мене? Еми, все пак... Къде да знам, бил сте председател на парламента. Ето така ли ги послуша? Нямам идея въобще. Да, въпросът е нерегламентирано. Въпросът е да е по регламент. Да. Така че съмнявам се. През 2016 година е имало и политици. Се намекна, че може би се... Е, тогава не съм бил председател на парламента. Вие нали подавали? Бяхте изпълняваш длъжността. А, имаше един период, да. Верно, че имаше един период. Забравял съм вече. И оттам вече... Не. Съмнявам се. Понеже господин Цветанов го няма, темата е много чувствителна за подслушванията. Аз не съм специалист по тая тема. Да, знам много. Аз, може би, евентуално най-много мога да бъда потърпевша, ама се надявам, да, че не съм. Да, не съм специалист този, ма виждате, че тези специалисти имат две отделни комисии, има една такова вътрешна ръка. Трябва ли се навлиза в това пространство на политика? Питам ви, като доскоро пръв след трябва. Не, то според мен не би трябвало да се да влиза въобще, ако няма основания за навлизане. Тези основания са разписани в съответните нормативни актове, така че само по процедура би трябвало да се извършва това. И не чухме, да, аз не чух някой да казва, че имаме нерегламентирани подслушвания. Имаше даже господин Симов, който да. Сигурно до сега сте говорили да. С него, той зададе директно въпрос, дори на ма който каза, не беше отговорено. Не е имало масово подслушване, което пък го навежда на мисълта, че... Не е имало, така да, не. Не е имало масово. Не, той конкретно попита, имало ли на журналисти, а пък Антон Кутев преди това попита и за конкретно име дали е подслушван. Нямаше отговор, така че аз не мога да ви отговоря, не знам. Просто по-глобално, че не е имало масово... Какво значи масово? Еми, на определени политици, групи... Значи, това е успокоително, ако не е масово, но аз се надявам въобще да не е имало нерегламентирани послушвания. Внимавате ли така? Тъй като масово, че няма послушване, не е много успокояващо, но мисля си, че сигурно няма въобще. Надявам се да няма въобще. Нерегламентирани, пак ще един път казвам. Да не се връщаме назад в времената, как беше сложен един бръмбър или микрофон, пък премиера също каза, че дори в туалетната го подслушва. Да, но това не е по съответния ред. Да, не става въпрос там вече за използване на специални разузнавателни средства. Да, иначе много хора могат да си подслушват и с телефон, и с това, без това да се извършва по определения ред. Нали, това са различни неща. Всеки може да бъде подслушван, само че въпрос е да няма нерегламентирани подслушвания по реда, за който говорим, за използване на специални... Точно това ми е мисълта за контрола. Дали е на ниво, бюрото осъществява ли... Силно се надявам, не знам. Казвам ви, не съм специалист по въпроса. Има две нарочни комисии, които се занимават. Едната пък е съвсем специализирана. Има, знаете, в парламента. Колегите са, мислят, че си вършат работата и... Понеже вашите хедлайнери ги няма, не си господин Лазаров и господин Цветанов и... По темата. По темата, да. Хедлайнерите по темата, дай вие мене, решихте да ме спрете. Защото сме граждани, трябва да си пазим правата. Да, задължително, да. Всеки гражданин трябва да си отстоява правата, независимо дали е политик, журналист или какъвто да е, всеки трябва да... На всеки гражданин трябва да са му защитени правата и да не се използват нерегламентирано специални разузнавателни средства. Иначе от такива подслушвания, битов тип, нали, знаете, че всеки такива са вече технологиите, че може да бъдат осъществени. Дето се казва, в фирмата, в която работят хората, може да се послушват един друг, шефа им да ги послушва и така. Иначе, но права специално в ПАКО. Много пъти вече го повторих, по реда на регламента, който е за използване на специални разузнавателни средства, смятам, че и се надявам, че няма нерегламентирано използване. Да, много сме надживели тези времена, в които наистина се служише с информацията за окепазяване на хора.
като всеки гражданин на 28-ми го направих с молба да бъде извършена проверка дали спрямо мен са прилагани специални разузнавателни средства, включително и за двата ми телефона, и това беше. И няма. Е, не са ми отговорили. Тая проверка тече дълго време. Понеже виждам, че сте изморен от дебата, той наистина беше много дълъг. Кажете, в крайна сметка, хората имат ли нужда от нещо да се притесняват, или това е въпрос, свързан с контрола? Ако бюрото има нужда от повече правомощия, трябва да се пипне закона и така нататък. Аз смятам, че въпросът ми не е много коректен. Дали хората имат нужда да се притесняват. Хората имат нужда от спокойствие. Хората имат нужда интересите да им бъдат защитени. Хората имат нужда да знаят, че има такива органи, които защитават правата им. И хората трябва да знаят, че в Република България, за съжаление, се извършват нарушения на съществуващите разпоредби. И аз дори се радвам до някъде, че заседанието беше закрито, защото... Открито. Открито, защото е възможно да бяха споменати и стотици случаи на извършени нарушения спрямо обикновени граждани. Оставете политиците, магистратите, депутатите и журналистите. Няма никакво значение дали е журналист като вас или един обикновен гражданин, който има семейство и някои морови нерегламентирано, тъй като условието за прилагане на специални разузнавателни средства е да протичат хората по този член 172 от НПК, алинея 2, мисля, че беше за извършени тежки умишлени престъпления. Ако всичко това не е налице, за какво повече може да говорим? Но това, което чух аз лично днес, ти правя извода за много тревожни неща в българската държава. Кое тревожи? По отношение на прилагането на специални разузнавателни средства и отношенията на различните структури и институции по този въпрос. Ма те после не издържат в съда, те прилагане на СРС-та. После... Напротив, що да не издържат в съда? Или разкриват някаква част. А имате предвид веществените доказателства? Е, така е. Една част от тях отиват в съда. За съжаление, при събиране подобен материал има много лична информация, която не е съотносима към делата, които се водят. И по този начин, ако не са унищожени тези доказателства, човека после може да бъде и притискан. Има и такива случаи на неунищожени, а има и случаи на унищожени преди изтичане на срока. Но ние трябва да знаем, че има регламенти и тези регламенти трябва да се спазват. Лично за мен това, което чух, е скандално. Добре, какво правим обаче с течена информация, защото знаете, че това струва пари и служи за очерняне на нечий авторитет, име и така нататък. Течна информация откъде на къде? Еми, как откъде? Теч, примерно, подслушва се определен човек, събира се в една база данни оперативно интересната, а подслушан и някой личен разговор, събира се в архив в едни други папки и този масив в един момент някой го купува и решава да... Да, и може да бъде, да служи като средство за притискане. Без да съм Ченге, вече ги знам нещата. Е, вие тук от толкова седене покрай Ченгета, може да ги научите. Лъскате обувките, да не ходите на някоя представителна среща? Много прах пускат тия килими. Така? И то червен. Кажете за подслушването. Мислите ли, че има нерегламентирано такова и че понякога тази информация се складира някъде и се използва в едни определени моменти за очерняне на имидж, за вадане на компромати? Не допускам, че има такова нещо, както беше казано пък и масово. Това просто днеска ми заприлича повече на опит да се даде повод на госпожа Нинова да отправи последни в нейен стил поводи за обвинения, за упреци, за внушения и така нататък. И вашите заплахи за неговото уволнение са политически натиск за това, че говори истината. Вашият лидер на парламентарната група, господин Цветанов, в едно интервю казва 2013-2014 бях подслушван. Тогава, когато управляваха... Тогава, когато управляваха БСП, може да има такова нещо. Не случайно те твърдат, че има такова нещо. Може би от собствен опит. В личен план, ако трябва да кажеш едно изречение, никога не съм се притеснявал и като локален политик, и като кмет, и като лидер в Пловдив на политическа сила, и сега като депутат, никога не съм се притеснявал от подслушване, защото аз това, което мисля, го изразявам от трибуната, публично по медиите, така че притеснение в личен план няма.
То въпрос е да не се пази нещо някъде на архиви, да се чака удобния момент. Тая теория за конспирациите ми се струва малко несъстоятелна. Добре, кажете, в крайна сметка, има ли от какво се притеснява, защото 2014-2016 имало нерегламентирано подслушване сред така обичайните за подозрени журналисти, политици, магистрати? Аз не мога със сигурност да твърда дали е имало или е нямало, но като човек участва в политическия живот и не да занимава с подобни неща, без да има сигурност да твърди такова нещо, не би го твърдял. Защото да не ви припомням как с един телефон, вкаран вътре микрофон, бяха подслушали премиер и то... Пак казвам, тези, които си слушат способни методи, те 50 години цялата държава беше подслушвана и следена, и за една дума се ходеше по лагери и къде ли не. Така че тези, които имат такава практика, биха твърдяли със сигурност. Може и да са ползвали такава практика, но в личен план не вярвам чак в толкова дълбоки конспирации. Последен въпрос. Знаете ли откъде идва цялата тази гнусотия и обчерняне на имиджи, авторитети, защото това е някъде всичко това си... база данни, която си отлежава. Всичко това в контекста на това, което наблюдавам тук тези 7 месеца вече, си е част от сценария за дестабилизация и за опит за провал и на председателство, и на пътя, който от година-две е сериозно очертан, имам предвид в икономически растеж на страната. Всичко това ги притеснява, че в едни бъдещи успехи в края на този мандат, всъщност тези хора виждат себе си много назад в класацията. Ясно. Верен на мотото, че един истински мъж се познава по обувките, нали така? Точно така. Добре, благодаря ви. Спас Гърненски в предаването Патарински лайф. Телефона постоянно е с вас. Да. Притеснявате ли си някой да не ви подслушва? Не. А какво мислите за тези хора, които 19 човека били подслушани през 2016 година? Това... Само 19? Еми така, поне се твърди отвътре от залата. Неправомерно използване на специални разузнавателни средства. Кому е нужно? Като практика, самото подслушване е на изключително неприятна процедура. Има, разбира се, случаи, в които е оправдано, когато се събират доказателствен материал за престъпления, за корупция. В нашата комисия също беше дебатиран проблема тогава, когато се разглеждаше на първо четене за новия законопроект за борба с корупцията. Знаете, че използването, експлоатирането на специални разузнавателни средства от новото антикорупционно звено е един много деликатен момент. Доколкото имам спомен, от главна прокуратура и от някои други институции се обявиха срещу това новото антикорупционно звено да може да събира и експлоатира специални разузнавателни средства, като основният мотив беше, че това ще бъде всъщност втора или трета централа, която ще може да борави с СРС-та. Защитниците на възможността да бъдат събирани специални разузнавателни средства, които да се използват срещу за борба с корупцията, срещу пресичане на корупционни канали, пък си имат така своето право и основание да считат, че СРС-та са не така мощно оръжие срещу корупционните практики. Истината е някъде по средата. Може би трябва да бъдат използвани, но при много строг контрол. Както виждаме, ако са верни данните от това, което се говориш преди малко в зала, такъв контрол липсва. Има много заинтересовани страни. Има много различни лобита, явно, които се борят в част от тези институции, и на практика никой, нито министър, нито депутат, нито редови български граждани, защитен от това неправомерно да му бъде подслушван телефон. Вие притеснявате ли се, защото могат да подслушат и вашите разговори с господин Симеонов? Никакви притеснения нямам. Имаше в едни по-минали парламенти така явни доказателства тогава на болшинство колеги, сигурно и аз съм бил в този обхват от парламентарната група, която беше ясно, че телефоните слушат. Говоря за доста отминали години.
никакви притеснения не сме имали нито тогава, нито сега. А надживяхме ли тези времена с бръмбарите, дето се пускат в стаи, в дъвки, малко като в детективските филми? Не мога да кажа. Знам само, че имаше такава приказка, че канейки да фирма да почисти бръмбарите от един кабинет, обикновено тя идва, събира старите бръмбари и засява нови. Добре, благодаря ви за това интервю. Борис Ячев, а предаването знаете Патерински лайф. Бръмбарите са навсякъде, просто ги ловете.